Митко. Да. Елате. Ти не скава, не. Елате, господин Митко. Какво? Елате. С нас се свърза госпожа Гергана и твърди, че сте си откраднали всичко от нейната къща. Вярно ли? Не, това не е вярно. Не е вярно. Имате ли доказателства? Ама не е вярно, не. Тя ония път дойде, ми спи 70 бона, Жоро. И изпи ми парите и си тръгна. Много случайно, как ме знаете. Защото аз гледам по YouTube, нали, да са такова ми, защото те виждам на живо и тя ми изпи парите, нали, викавам. Как ви ги изпи? С пиени ли? Не, изпи ми ги. Купуваш си работи за 17 хиляди Да, обаче тя не твърди така. Тя твърди, че докато сте живяли в нея имот, вие сте крадали лека по лека нейните огърлици, златни гривни и пръстени. Жоро, не е вярно това нещо. Аз ти казвам, че не е вярно. Тя както иска да си твърди. Къде е тя? Ами тя в момента отсъства. Ага. Може да се видите на съдебното дело. Но искаме да разберем дали е вярно. Не е вярно. Добре, какви предмети вие откраднахте? Тя твърди, че откраднахте пръстени, злата и всичко. Сега, нищо не съм откранал. Тя идва с детето си да краде от моята къща. От вас ли е това дете? Да, от мене. Но аз ги виждам за 2 дена. Открадна ми боята. Елате да видите за малко. Вижте как я събори. Това е направо. Как? Не е ли странно, господин? Това не сте ли боядисвали нещо? Не, нищо не съм Изглежда, боядисал. що за прозорец е боядисвам с Боядисвам, но тя преди 2 месеца дойде да краде от нас. От вас? Да. А тя твърди, че вие сте крали от нея. Не е вярно. Това беше пълно догоре. Пълно. И тя го изсипа на земята. Направо аз. А тя идва? Даже имам и камера. Ако искате, ела да видите камерата. Аз ако лъжа. Дайте да видим камерата. Тук. Виждате ли? Там горе, виждате ли? Да, но тя не снима във вас. Но тя не снима, но обаче тя следи хората, когато се движат. И тя се тръгна от тук надолу и камерата засне надолу. Но аз нямам записите, защото телефонът ми е чупен. Добре, господине, тя твърди, че сте откраднали пръстени. Аз пръстени по вашата ръка не виждам. Няма пръстени. Вие може да сте подали. Чудите ли сте тя дали може да е влязла от... Мрежата? Да. Не. Детето е влязло, защото аз заключвам това нещо с шинджира. Това вратата, тъй ga бутам и тя се заключва. С катина не го заключва. Обаче детето й, нали, толкова древно такова. И вляза тук, къса мрежите, аз състезал, че съм го вързал. Ето виж, от всекъде мога да влезе това лапи. От тук, аз тук трябва да го циментирам, да го дикна още малко на високо, защото крадат, правят направо, не знам, побърках се, Жоро. Виж, тук боята, не знам, виж, крадяха ми обувките, виж, да обича детето ми. Не, аз не ми се свиди, да ме питат. Да кажат, мои ли те обувки на Добре, господин, доста се оправдавате. Нека да излезем отвън от вашия имот. Да. Остат! Господин, вие сте кой сте? Аз ли? Както ме гледаш на Точно хватка да си приличам. Аз съм мъжа на Германа. Точно такъв сте. Точно така са ми. Ей! Къде е това Митко, Къде е това? Чакай. Вие кой сте на Митко? Аз ли? Аз съм работил с него 5 години Англия. Та го напусна и после дойде при мен. Писа ми, до тук ми дойде. Добре, елате да говорите с него. Не ще отида. Но не е хубаво да влизаме в чуждите двора. Това ще го извикаме. Добре. Митко! Георгинатов! Къде си? Мишка! Кой искаш, че? Ай! То Георги голям бухпък, бе. Ела тук. Успокойте Да се. пращаш, може ли? Успокойте се, господин. Чуваш котика? Успокойте се, моля ви. Каква врага има между вас? Много мраза този човек. Да прави... Защо? Да го смачкам, да го фана с ръцете, да го бия, Но защо го мразите? Защото направо... човек... Вика, че аз му жена ми и детето му. Вика, крадя му боята. Къде ти крадя боята, бе? Лапка, мишка!
Я просто... Аз имам пари за боя, лапка! Лапка! Моля, Моля, си дишай. не се бич, Моля, сега! моля ви, Чакай, моля ви, чакай, моля ви, чакай, Жоро! моля. Не можа, бе! Ела тука! Моля Ела ви. тука! Моля ви. Моето не иска да се занимаваш с моята жена, Вие ли се занимавате или той с вас? Моля? Той ли се занимава с жена ви или вие с Не, аз нея? чух, че се карате тук и виках, даде. Да му начупа кокалите на това. Но моля... Господи, какво ще кажете за неговото поведение? Той е малко тъп и не мога да му кажа да спре, защото той още ще продължа. Но дано да спре, то да съдим спора, защото ако не спре, ще дойде в тях с бандата и направо ще ги отрепат, ще ги изселят по селото. Само не искам да се занимавам с нея. Пазете се, господине. Здравейте, приятели, аз съм Фън! Аз съм Трон. Ако не сте забравили и ако ви е харесал скетчът, искам да се абонирате тук, долу и искам да Точно натиснете лайк бутона, да го пръснете от лайкови и коментари. Разбира се, искам да се абонирате. А и това беше от нас.